Мачка няма коте, без пижама да се будиш дома дама. Млада пряма... Братя Аргирови. Те са едни от най-известните близнаци в България. Те са Светослав и Благовест Аргирови. Родени са в Пловдив през 1959 година, където завършват музикалното училище. Благовест свири на виолончело, а Светослав на пиано. Дебютът на сцената правят през 1981 година като дует Вега. Година по-късно се преименуват на Братя Аргирови. Активно творят в периода между 1981 и 1989. След промените заминават за скандинавските страни, където продължават да се занимават с музика. Едни от най-емблематичните им песни са «Готе», «Замирисва на море» и много други. Имат издадени 4 албума. За тях са писали композитори като Тончо Русев и Вили Казасян. След повече от 20 години живот в Норвегия, Светослав Аргиров се връща в България заедно със своята съпруга. Кралете на диското отбелязват 40 години на сцена, издадоха и биографична книга «Готе да сме двама» в съавторство с Йордан Георгиев. За живота навън и за живота в България. Музиката, минало и настояще. Братя Аргирови, сега! Георги Поп Василев го обяви като гол в 90-та минута. Добре ушли? Благодаря. Страхотно представяне, страхотно. Много ви е приятно, че сте тук, винаги задружни, винаги двама, както се казва и книгата. И то не само защото е год, но вашите не са предполагали, че сте близнаци и при раждането Светослав е трябвало да бъде спасяван. Точно така беше. Това баща ми ни е разказвал, че брат ми излезъл съвсем нормално, обаче аз съм имал проблеми пъпната връв. Около врата. Около врата. И половин час се мъчили, накрая баща ми е взел майка ми. Мисля, че с Цезарово сечение са ме изкарали и мене. Добре ще са знаели, че сме двама. Иначе сега ще диме само Благовест Аргиров, да. А не брат Аргиров. Виж какво нещо, вашия баща е бил лекар. Лекар, да. Но той не е бил гинеколог. Не, не. Той е бил хематолог. Хематолог, нали? Точно така, да. И въпреки всичко той го е направил. Да, когато се отнася за собствените деца, човек може да прави чудеса. Какво научихте от родителите си? Много неща научихме от родителите си. Аз съм благодарен на Господ, че имаме такива родители. Научиха ни на труд, на честност. Амбицията си дойде и от нас вече. И майка ми специално ни научи към любов, към музиката. Музиката е нещо, което ние най-добре можем да правим. Това е заслуга на вашата майка, казвате вие, защото рода ви назад, прадядо ви е бил фармацевт, баба ви също минава през тази професия. Прадядо ви е племенник на Марин Дринов, между другото. Точно така. Той го издържал в Загреб. Да, той е бил изпратен в Загреб, в Хърватия, да учи за фармация. Фармация, точно така. Точно така. Има ли още тази жилка с Хървати? Еми остана далматинската песен, която преди няколко години направихме заедно с Искрата. Включихме тази далматинска песен, която ние знаеме още от 5 годишни майка ми да научи. Започнахме да я пеем на два гласа. Това са спомените ми. И това останало от тази връзка с Хърватска. Когато чух във вашето представяне, във визитката за момента на заминаване за Норвегия, много ми е интересно, това е страна, в която ако не си стъпиш бързо на краката, стандарта на живот е толкова висок, че може да те размаже. Точно. Как го направи? Ами аз се подготвях около 5-6 години за този ход. Искам да кажа, че жена ми помогна много, защото тя веднага започна работа и тя между другото работеше преди аз да отида в Норвегия. Тя е норвежка, работеше в банка и осигуряваше препитанието на семейството. Обаче аз съм такъв човек, че не мога да седа на едно място и в началото, естествено, аз имам две висши образования, но ако не знаеш норвежки, те са... Си за никъде. Съм за никъде, точно така. И започнах курс по норвежки и гледах всеки ден жена ми как отива на работа и ми беше, ставаше все по-неудобно и по-неудобно и имаше още един българин в курса и аз го попитах, викам, ти как си изкарваш хляба? Той каза, ами бъди съм къщи. И аз веднага му казах,
Питай дали имат нужда от работна ръка и след няколко дни той ми каза, ако искаш, почваш от понеделник. И аз много радостен, прибирам се вкъщи и казвам на жена ми, намери си работа. И тя казва, къде ще свириш? И аз казвам, ми няма да свира. Няма ли ще бладисвам? Няма да свира, ще бладисвам къщи. И тя очите и се окукориха и казват... Казва, чакай, нали ти си звезда? Аз казвам, аз съм звезда в България. Тук съм обикновен човек, искам да си изкарвам хляба, не искам само ти да ме издържаш. И започнах 4 месеца, докато науча норвежки, работих като бладжия, бладисах ми къщи, даже имам атест, много трудолюбив, много дисциплиниран. Това е на Запад, когато разбират, че си трудолюбив, дисциплиниран, честен човек, нещата стават. Когато спечелиш доверието им, нещата стават. Нямаш проблем. Няма начин да не успееш. Точно така. А този период, през твоя поглед, Благовест? Ами аз бях тук в България. Няколко години поживях в Италия. След това се върнах в България. Чувствам се добре в България. Занимавах се с бизнес, който беше много далече от музиката. От музиката. И не ми липсваше нищо. Единствено това, че него го нямаше, единствено това, че не можехме точно, да... Точно, защото вие не сте се делили за толкова време преди това, вероятно. Не можехме да правим заедно музика, аз започнах сам да правя музика. Тогава издадах един албум с мои приятели, колеги. Но друго си е да имаш брат. Друго е да сме двама. Друго е да сте двама, да. Абсолютно. Аз се занимавах с музика в Норвегия. Бях диригент на три, после на два хора, на един оркестър. И свирих на орган в църквата, което за мен беше огромно удоволствие. И колко години изкарахте там със съпругата ви? Ами, почти 22. 22 години? 22 години. Тя как се казва? Аз не разбирам. Тя се казва Кристин, говори перфектно български, чете и пише на български, чете български книги. Браво! Така че... Браво! Значи, вашата съпруга? Тя е румънка и също... български говори перфектно, чете български. Общо заето, здраво държиме. Те са в България. Ето ги, едни прекрасни, наистина прекрасни жени, които... Ние сме късметлии. Вие сте късметлии. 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 Семейството е много важно за нас и ние имахме късмет с тези прекрасни съпруги. Обаче вижте колко ви обичат. Те научават български заради вас. Това ми прави впечатление. Защото има случаи, един мъж се ожени за чужденка, пък си говорят на английски. Научават нейния език. Или мъжът научава нейният език. Да. Те обичат много и България. Вече са свикнали, да, съм питал моята жена, искаш ли да се върнеш в Румъния? Тя казала, не, аз повече съм живяла вече в България, отколкото в Румъния. Чувствам се българка. А ви имахте ли колебания с Кристин преди да се върнете в България? Дали да го направите? Ами, аз... След 22 години. Сега. Пак аз искам да кажа, че се подготвям предварително, така и не я подготвях предварително, може би 4-5 години преди това и казах, бе, дай да отидем в България, там е прекрасна природа, климат, знаеш, храна, всичко е хубаво. И тя в началото така вика, добре, ще помисля, наши роднини там и мои приятели ми казаха, сигурни си в това, което правиш, защото все пак норвежците знаят, че България не е най-богатата страна в Европа. Особено сравнено с тях. Например. Особено сравнено с тях, но полека я убедих. Казах и слънцето е по-важно от парите. И това е така. И тя не съжалява, предполагам. Не съжалява. Е, липсва и Норвегия, но полека. Вече с съвременните технологии тя може да поддържа контакт със своите сестри. Тя има три сестри. И това прави, според мен, по този начин поддържа някакъв баланс. Чудесно. Вашите деца, те как се чувстват? На каква възраст са вече? Ами да започнем от мен. Аз имам от първия брак син, Александър. Александър, да. Който вече два пъти ми направи дядо. Интересни са имената. Имам двама внуци. Един е Ноел, другия е Леон. Обратното на Ноел. Голямо богатство е това. Той е военен пилот. Кралската военно-въздушна академия. По едно време искаше да ходи в Афганистан, но аз бързо го разубедих. И сега е инструктор в Кралската военно-въздушна академия. Имам още един син, Кристиан, който се занимава с икономика на туризма. И
завърши в Холандия, сега за известно време е в България, но те са вече граждани на света. Граждани на света, точно. Каквото е днешното време. В момента е в Монте Карлото. А Кристофер, той е особен човек. Завърши психология, след това завърши инженерство. В момента работи като инженер и свири в една метал банда. О, металист? Металист е, да. Даже Black Metal. Точно Black Metal. И издават трети албум вече. Почнаха леко да стават популярни. Даже ще ходят на турне в Германия, Франция, Чехия и Полша. Сте ли мислили да се качите разцедата с тях? Еми, музиката ни е много различна. Да, много странна. Аз не я разбирам тази музика. И аз много не я разбирам. Те с този громинг. Много ви благодаря за представянето на синовете ви, защото пък сега ние ще ги покажем на нашите зрители и на вас съответно. Гледайте! Бих описал баща ми като един човек на живота, човек на изкуството, купунджия със сигурност, но в по-личен план той винаги е бил строг баща, строг, но справедлив. Научи ме на доста неща, на амбиция, на трудолюбие, на дисциплина и най-вече на нуждата да се поемат рискове в точния момент. Бих го описал като един от най-трудолюбивите хора, които познавам. Той е много дисциплиниран, критично мислещ, а също е и човек, който умее да решава проблемите си. Същевременно с това знае как да се радва на живота. Обича да прекарва време с семейството и приятелите си. Той винаги е играл ролята на медиатор в нашите отношения, в личен и в професионален план. Както всяко семейство имаме доста спорове. Спориме предимно за работа. Той доста ми е помагал на времето. В момента палачинката сякаш се е обърнала, аз му помагам малко повече, което е нормално, нали? Трябва да си помагаме. Най-важният урок, на който ме научи, е, че няма нищо безплатно в живота. Винаги трябва да дадеш нещо, за да получиш. Винаги ме е учил да давам най-доброто и да работя здраво за това, което искам. Това негово качество искам да наследя. Пожелавам му всичко най-хубаво, най-вече здраве. И ще се видим скоро. Кристиан каза следното благовест, че едно от най-важните неща, които е научил от теб, е, че трябва да се поемат рискове, но не безразсъдно, а в точния момент. Кой е най-големият риск, който сте поемали? За мен най-големият риск в живота ми е, че започнах да се занимавам с нещо, което не е свързано с музиката. Като се върнах от Италия, започнах бизнес. За радост беше успешен. Не е много голям, знам, че говорят, че сме имали империи, няма такова нещо. Нашия бизнес е така съвсем умерен, нормален. Среден бизнес. Среден бизнес. Средно голям бизнес. Средно голям бизнес. Позволява ни да живеем нормално, това е. И да се развивате. Колко души работят в вашите... 4-5 души работим, които помагат. Имаме много външни фирми, които ни помагат, но общо взето в нашата кантора работят около 4-5 души. Казваш на империя, както не. Пишете. Не, в никакъв случай. Кой знае, то какви неща пишат. Така, България обичат да... А строг и справедлив ли си? Аз мисля, че съм строг и справедлив. Учудвам се на самочувствието на Кристиан. Браво! А не му се сърти. Не, не му се сърда. В ръцете си с тази професия. Аз съм му баща, няма как да му се сърда. Да, няма как. да кажа ви за книгата, защото тя е чисто нова, както и албума ви. Много ви благодаря. Заповядай и албума. Много благодаря. Ами издатели на книгата са Soft Press. Те станаха и наши приятели. Уникални хора. Рива Саунд издаде диска. Благодарим на всички, които помогнаха тези два проекта да се осъществят точно във връзка с 40 годишнината от... И то навръх 40 годишнината на да седата. Първото ни явяване на сцена. Между другото, издателството ви свързва с... Брати по издателство сте с Христо Стоичков вече. Да, точно така. Те са издатели на книгата на Христо Стоичков. Чувствате ли се щастливи? Тук и сега, в България в момента. О, да. Ние сме късметлии. Винаги го казваме и ще го повтаряме. Пожелаваме такъв живот на
и на приятелите си, и на неприятелите си. Аз все повече започвам да вярвам на това, което Леля Ванга ни каза. Тези момчета Господ ги пази. Така че имали сме голям късмет. Но аз лично като непоправим оптимист смятам, че най-доброто предстои. Най-доброто предстои. Любимата българска дума на всеки един от вас. Така е, да. Да. Каква е? Моята е почтенност. Моята е всичко е възможно. Ако човек го иска достатъчно силно. Беше ми много приятно. Благодаря ви. Бъдете много здрави и желая ви наистина една хубава, хубава година. И здрава година, защото тя е важна за вас. Дами и господа, така приключвате 120-те минути днес. Програмата на BTV следват новините, а ние да сме живи и здрави. Ще се видим след 7 дни. Но се разделяме с най-новия клип на братя Аргирови. Благодаря, че бяхте с нас. Вятър от вчера станал е по-студен. Но с една надежда се събуждаме все пак. Друго не ни остава и отново търсим бряг. Този бряг, който вече е останал там назад, някъде в друго време и в различен свят. Но срещу вятъра върви на някъде. Какво загубихме, какво очакваме и може би сега разбираме, че в един живот това си ти любов. Късно е да се върнем, нека да замълчим, спомените събрани